тък му го фокусирах и той се изключи. И така, паричка. Паричката от семейството на слънчогледа, сложноцветни, цветчетата са в центъра и са много. Те се оформят след това в семенца. Много венчилищата има, това е семейство сложноцветни. Маргаритката се отнася към тях, а това е паричка. Тя е прилича една по-малка маргаритка. Паричката е много ценна билка. Само че се бере много трудно с едни специални като гребени приспособления и една дървена кутия. И като загребаш цветовете, те остават между зъбците на гребена и след това попадат в дървената кутия и така събираш тези цветове. Ако трябва едно по едно да ги береш, ще играеш много дълго време. Така се бере паричката. А друга важна билка от същото семейство е лайката. Аз много я ценя, много я харесвам лайката, само че при нея е като куполче с тази жълтата главичка. Тук при паричката е равна, жълтата главичка с цветовете, а при лайката знаем, че тя е изпъкнала като една малка планинка, като едно малко хълмче. И така, цветето паричка, което, както казах, е и билка. А това са глухарчетата. Глухарче, радика, тараксакум и паричка. Тук ще ви снимам едно голямо така, не точно храстче, едно ступване от паричка. Както казах, тя е ценна билка, подобна на лайката и има също и голямо приложение. Паричката. Изобщо това семейство много интересно, в него има много популярни видове. Маргаритка, хризантемите, което е михаелска, европейска михаелска маргаритка, са димитровчетата, които са подобни на хризантемите. Слънчогледа, лайката. Ето, вижте. Каква красота. Природата е невероятно красива. А някои от паричките розовеят. Ето сега ще ви покажа тук